Здравейте, хора! Виждате, че снимаме на Тривиадор. Сега ще играем игра. На колко години умира Макенджел? Не знам, не ми се смейте. Ако напиша... Да, майка какво написа? О, аз мислех кога, на колко, на коя година умира. Ох, майко мили. Мога да не чувате музика, за да не е с... Може само леко да чувате. Може само да не ми кажат нищо. Така, за колко дни се вързва... Не знам. Пълен ретард съм. Пълен ретард. Просто не знам нищо. Де да ги знам тия неща? Ако някой ги знае, моля ви се, не ме хейтвайте. Не ме хейтвайте. Не хейтвайте. Не ме хейтвайте. Ами аз съм още от тук пълен ретард. Заради това искам да се махна. Така. И не, че се съмнявам, но не искам да ми виждате това. Така, ето. Вече може да гледате. Така. Ужас! Ми трябва да ми превземат и да се махна. Да ги чакам. Гледайте, на мен ми дават и един ход да направя. Гледайте. За колко дни Фелес Фок претендира, че може да обиколи света? Не, 665. Исках 365. Както и да е. Колко награди Оскар печели филмът Смело сърце? Мале, не знам. 5. Аз съм направил десятката. То... Е тук. Освен само да прилитна. Това е майче първият ни клип, който играем на
това. Какво вид число се получава при умножението на две отрицателни числа? Не съм го учила. Шегувам се. Тя видим кой какво ще даде. Няма да си го присмятат, нали? Така. Зато е ясно. За кой рекорден път Бостън Селтикс спечелиха? Вие си го четете. Явим 3, 4, не учи канебаци. Аз тук ще си го взема аз. Ще си иска това или ще ме атакува мен? Ще ме атакува мен. На кой език Ич Лебедич означава обичам те полски? Отде я знам? Не съм учила немски. Коктейл? Отде да знам? Нещо. Лиценз. Под 18. Не трябва да се гледа. Кой е най-разпространен език в Индия? Малаям, Марахат, Хиндис, Малаялам. То де е глава хинди? Хинди. Кой път това хинди? Отде път да познае? Знаете ли? Не искам нищо да казвам. Просто хората са умни. Кой е изпълнява песента Лака Лака, химн на 90... Шакира? Лака Лака Не знам да, Шакира. Лака Лака Лака. Лака Лака Лака. Лака Лака Лака. Да решите името на комедия сериал Теория за големия взрив. Така. Мой. Следва Маргарита. Така. Защо не съм аз? По Холанд нема вземеш. Сега ли съм? Избере територия. Тук. Кой е най-близката до Млечния път галактика? Не знам. Не се сещам сега. Къде ще е такова? Там. Какъв е химичният знак на елемента фосфор или фосфор? Или нещо Р. Така, аз ли съм сега? Не, Холанд. Кой е първият български владетел, обединил всички българи, племена и създал Велика България? Писия втори. Браво, бе. Не беше. Така. Може би дълъг става клипа. Кое животно е често наричано най-добрия приятел на човека? Кучето. Доста казва, че кучето. Ако кажеш, че овцата, направо да са гръмна. Колко държави са изцяло разположени на Балканския полуостров? Тя видим какви са отговорите. 20. Откъде ги избори толкова 20? Я пиша 10.
Който от изброените боксери е роден на 4 май. Кобра. Пуф, пуф, пуф. Ще ги удари всички във вземат. Оп. Така, малко е по-добре сега. Ако искате още например, някакви такива игри, дет не се изтеглят. Нали, нещо такова. Ако искате на Criminal Case да играем, напишете долу в коментарите дали искате и харесате видеоклипа. Също. Така. Довършете поговорката с един куршум, два заека. Две заека. Две кокошки, браво бе. На какъв музикален инструмент е свирил прочитателят ромски музикален дофу, акордеон, кабага? Тъпан! Кабага. Тъде да знам тъпан. Де. Компри се. Аз съм на 3-то място. Ще изиграем още една игра. Играем се още една игра. И вие ли искате, а? Това да си го мисля. Така. Какво искаш, бе? Да събирам чукове. Вече на склад 4. Фототелескопите. Събирам. Така. Чика. Добре, аз съм... Папагалия! Пътувам много години минавах и бих искала да имам постоянно жилище. Ще ми позволи да се залесе. Отстрани вселето и продай стоката си. Браво, няма да я приучим тук. Сенчо, веднъж папагал ще ти помага в битката. Как би не могъл един папагал да ми помогне в битката? Моят папагал е видял, чул много по време на пътуването и може да направи отговор. Умна птичка. Има много папагали, винаги може да си купиш от мен птица на изгодна цена. По време на битка знай, че цените растат. В знак на благодарност приеми този папагал от мен. Прекрасен екземпляр, благодаря. Браво, айде събирам. Един папагал 1000. Ти къде бе изпрати, бе? За 1000. Вече... Не мога повече да разширя. Колко искаш надстрой? 20, нямам толкова. Така че започваме на игра. Не гледайте тук. Гледайте тук. Защото не искам никакви реклами. Така, очакваме противници.